Здравейте, приятели, аз съм Перси, това е следващия епизод на FIVA. В този епизод посрещаме Фиорентина в един важен матч, в един изключително интересен матч от италианската серия А, с, може да се каже, свежи играчи вече, така че е време да започваме. Добре дошли на митичния Сан Сиро за този изключително интересен матч между Милан и Фиорентина. Очаквани страхотно дерби, поредното дерби от италианската серия А. В този матч съм заложил на Делта Арабт за сметка на Ориги и естествено Дио Рами на мястото на Юнес Кабул. 10 гола за Марио Балотели в първенството, което го прави голмайстор, което е наистина прекрасно. За състава на Фиорентина изявени имена са доста. Един от тях е Куадрадо, така да се изразим по-хубаво. Също така Марио Гомес, Андерсон е тук, имат страхотни футболисти. Просто ще бъде изключително интересно. Аберто е Коилани, бивши играч на Ливърпул, така че е време да започваме. Чува спасява първа добра възможност за Фиорентина от корнер. Ще видим отново повторението. Ето го изстрела с глава. Това май беше Марио Гомес, абсолютно той беше. Но Чува спаси доста лесно. Куадрадо, просто ме развинти ме, Куадрадо. След това изстрел, Чува спасява, изключително добро спасяване. Марио Гомес просто пропиля тази възможност. Вижте как Куадрадо ме финтира по един жесток начин. Тук лек рикошет, след това изстрел, но Чова спаси по един великолепен начин. Корнер. Центриране. Гомес! Чова за пореден път спасява вратата ни. Просто това момче продължава с великолепните спасявания, но много жесток натиск от Фиорентина. Страхотен пас към Ел Шарауи. Той има възможност да направи нещо по-специално. Центрирана топка, право на главата на Абате. Нето спасява. Страхотно спасяване от вратаря на Фиорентина. Нето. Разделих си спасявания, разбира се, Учоа и Нето. Но просто вратарите в този матч са на изключително голямо ниво. Ние просто не може да изчистим топката и това е 1-0 за Фиорентина. 45 минута на матча. 1-0 след някакъв... Не знам това как се получи. От центъра с глава никой няма тук при позицията на Куадрадо. Вижте отново. Къде са моите футболисти? Къде са? 1-0 за Фиорентина съвсем за... Смяна още на почивката. Кейсуки Хонда на място на Рикардо Монтоливо. Схемата ни е сменена. Ще бъде доста интересно да видим как ще се получи това второ полувреме. Кака отнема? Възможност за Милан да организира нещо. Топката е към Тарабт. Има възможност той да центрира топката. На главата на Балотели той отново пропуска. Хонда! Корнер. Добър натиск с началото на полувремето. Наистина хареса ми. Кака ще центрира тази топка? Към главата на Запата, 1-1. Милан изравнява в 52-та минута. Кристиан Запата. Централният защитник, който беше подценяван от мен в началото на сезона. Но сега показа, че има характер и се представя добре в атака и в защита. Вижте отново, страхотен удар с глава. Той е изключително висок, между другото. Трудно може някой да му се противопоставя в въздуха. И все пак, 1-1. Има време за обрат. Удар с глава, Греда. Гредата ни спасява в тази минута. Има ли кой да ги спре? Има ли кой да спре устрема на Фиорентина в тази минута? Да видим. Да, тук е Ошарауи. Който по един или друг начин се справя. Това е Рикардо Кака. Греши. Не, това е шанса за... И гол. 74-та минута, Джузепе Роси. Нямаше какво да направя в тази ситуация, безпомощен съм просто. Погледнете колко бърза акция на Фиорентина, вижте. Просто никакъв шанс. 2-1 за Фиорентина. Смяна и в моя състав, вижда се липсата на класа просто в този отбор. Ще мине време, докато заиграем на високо ниво, но просто за момента това така ще караме. Опитваме се да направим нещо, но да видим дали ще се промени нещо с тази двойна смяна. Де Йонг! Пропуска най-тъпото положение, което може да изиграе в тази ситуация, просто, приятели. Много тъпо изиграх това положение. По-тъпо не успях просто. Какъв пропуск на Найджел Де Йонг? Удар на Хонда във вратата, Нето спасява. Отново центриране. На главата. Майко. Вижте матч фактите просто. Фиорентина ме надиграха тотално. Ние пропуснахме отново положения и в крайна сметка загубихме за пореден път. Класата в Милан липсва. Милан е просто много сериозно окаяно състояние. Но
Така според мен е по-интересно. Ще видим, ако направя някакви промени зимата, определено ще ми трябват нови футболисти там. Просто Милан е в окаяно състояние. Надали може по-зле да стане. Ето ми е схемата, която съм изобретил за сега. Ще се опитам да играя с тази схема. Виктор Фишер е един наистина прекрасен футболист, който се развива доста добре. Ще мине време наистина, докато заиграем както трябва, но просто това е. Това е трансформация, както стана с Ливърпул през последните години. Сега Брендан Роджерс малко по малко трансформира отбора, но ще е трудно. Винаги ще има трудни моменти, но се надявам, че няма да ме вълнят. Да започваме този матч срещу Зенит, който ще е наистина интересен. Добре ли, скъпи приятели, в поредния матч от Шампионската лига имаме възможност да дръпнем, ако победим сега Зенит. Това е задължителна победа, поне според мен. Аз съм си набелязвал нападател на Зенит през зимата, Александър Кержаков, който е просто един изключително добър играч, макар че е на години. Ще видим какво ще се случи в през зимата, ще бъде доста интересно, но за сега трябва да се съсредоточим върху този матч срещу Зенит. Ето го и нашия състав, както виждате. Марио Балотели отново е на върха на атаката. Това момче не може, просто няма как да го сменя. Трябва да пусна младока резервния. Но за сега така ще не изглежда тази схема в този матч. Малко по-атакуващо, да видим какво ще се случи. Страхотен пас към Виктор Фишер. Възможност за Фишер. Балотели с глава, 1-0 за Милан в 32-та минута на матча. 11-ти гол за Марио Балотели. Каква великолепна акция. Страхотен гол. Вижте отново. Хареса ми. Много ми хареса тази бързина в атаката. Пасът на Кака просто беше виртуозен. Тук удар с глава на Балотели и той бележи. Трябва да се създават положения за такъв нападател. Създават ли му се положение, той ще бележи, поне според мен. 11-ти гол за него, много към Балотели. Той е към Елшарави. Отново Марио Балотели се измъква. Това е неговата възможност, Балотели. Изстрел на Марио Балотели. Градата спасява Зенит. Атаката не е приключила. Балотели си изстрел в аут. Добри възможности в края на полувремето и в крайна сметка на полувремето ние водим, много съм радостен. Смяна още на почивката на Аджио Де Йонг за сметка на Делта Араб. Та Араб няма душа, не може да диша това момче. Аз го виждам, че не може да се движи, много е изморен, така че е време за малко дефанзивна свежест в нашата игра. Пия начин на Бате предостави топката на футболист на Зенит. Сега да видим страхотен удар! Фаут! Много е опасен в такива ситуации Александър Кержаков. Вижте колко силни стрима той. Страхотен удар. Това ще бъде и неговата смяна. О, двойна смяна в състава на Зенит. Ще става опасно в атаката им. Смяна. Рикардо Кака напуска. Също така напуска и Марио Балотели. На ново място на върха на атаката се премества Виктор Фишер. А на местото на Балотели Девоко Риги. Така че да видим какво ще се случи с този интересен тандем. Да видим. Към Фишер. Анатолий Тимошчук зад Виктор Фишер. Той веднага намира Дивоко Риги. По един великолепен начин взаимодействат тези футболисти. Право на глата на Ориги. Това е 2-0 за Милан. 67 минута на матча. Какво взаимодействие между нашите младоци. Какъв гол само. Страхотна смяна от моя страна. Страхотно смених тук. Адилра ми с пас към Фишер. Фишер просто изигра много професионална тази ситуация. Центрира към Ориги и той бележи. 2-0 за Милан. Победата е все по-близо. Фишер! Това момче продължава да ме изумява. Виктор Фишер продължава с топката. Фишер! Какъв пропуск. Всъщност вратаря спаси, но това момче за пореден път показва своите умения. Трябваше да завърши атаката много по-рано, но се опитах да се приближа колко се може повече до вратаря. Все пак добро положение за него. Топката е центрирана. Адио Рами. Кристиан Запата право по земята. Изпрати топката Запата. Удар във вратата и това е гол. 90-та минута, Хълк намалява резултата. Пропукахме се в края. Никой не беше дошъл тук. Просто умората си каза думата в края на матча. Но все пак, мисля, че победата е в кърпа вързана. Тъй като не остава абсолютно никакво време за Зенит да направят втори гол. А ние ще забавим леко-леко времето. Това е края, скъпи приятели. Края на срещата. Много важна победа над отбора на Зенит с 2-1. Много ми хареса този матч. Добре се представихме. В крайна сметка, Зенит Милан 1-2. Доста добър матч, но мисля, че Фишер направи разликата в този матч. Страхотно, страхотно. Просто няма да го коментирам това момче. По един великолепен начин се представя и продължава да расте.
да расте само нагоре. 77 оверал на 19 години. Това според мен е прекрасно. Марио Балотели отново с гол. Страхотен матч, поне според мен. Няма какво повече да кажа. Току-що получавам оферта за работа с сбора на Колумбия. Аз я приемам задължително. Страхотно ще получаваме доста рано оферта от национален отбор. Харесва ми Колумбия и ще се опита да направя нещо с тях. Ето го класираното за миналия кръг. 6 загуби вече за нашия състав. Ние сме някъде 10-та позиция вероятно този сезон. Но просто нямам отбор. За сметка на Наполи, Рома, Ювентус, Фиорентина, Лацио, Интер, дори Торино имат значително по-стабилен отбор от нашия. Просто няма какво да коментирам. Но това е футбол, ще се надявам просто. Надявам се да малко да излезем от тези ситуации. Другия сезон, вероятно, ако не ме уволнят. Но все пак е хубаво, че приех от национален отбор, на национален отбор приех. Така че да видим какъв е техният отбор в момента на Колумбия. Ето го състава на Колумбия. Не е лош отбора, наистина страхотни футболисти. Сантьяго Ариас. От тук аз много по-лесно сега ще си скаут някакви играчи и ще бъдат привлечени още зимата. Един от тях може би да е Сантьяго Ариас, който е един страхотен футболист. Перейра, той е доста стар вече, но изключително бърз за годините си. Балтана, само на 20 години. Това момче също ми привлича доста сериозно. Пабло Армеро, Куадрадо, футболист, на който много искам да привлека, но ще ми струва изключително много пари, няма как. Хамес Родригес, един страхотен футболист. Фреди Гуарин, няма какво да коментирам футболистите на Колумбия. Джаксън Мартинес, Радамел Фалкао, просто е излишно. Наистина много ми харесват. Куинтеро също е много добър играч. Вижте само за какви статове става на въпрос. Добре. Има футболисти тук в Адриан Рамос, още от Борусия Дортмунд, след като ги приключихме с тях в миналия отбор в Максал България, де. И общо взето добри футболисти, може да се прегледа някой от тях за евентуален трансфер при нас. Но да, това е от този епизод, скъпи приятели. Надявам се епизодът ви е харесал, надявам се да одобрявате моето решение да приема национален отбор. Става все по-интересна поредицата, поне според мен, така че благодаря за гледането, дайте вашето мнение в коментарите и до следващия път.